искам да кажа колко много съм щастлива, че съм поканена да подкрепя тази прекрасна идея на тези млади хора. Това, че са се сетили по някакъв начин за художниците, за хората на изкуството, за тези, които израстват като такива и тези, които вече са, е изключителна кауза, за която заставаме и аз и Андрей с цялото си сърце, защото това са наши хора, това са хората, от които България има нужда, това са хората, с които България би трябвало да се идентифицира. И аз много искам да се идентифицира един ден с хората на духа, с рицарите, дали на четката, дали на сцената, дали всичките 7 изкуства. Това е важно за нас, хора. Благодаря ви, че ме поканихте.